Как да проследяваме симптомите на подуването на стомаха по най-лесния начин? Тук съм си направил таблица с 8 симптома, като всяка храна води до различни симптоми и съм си записал как може да проследите коя храна, кои симптоми ви причинява и съответно да вземете решение дали да продължите с тази храна или не. Храните могат да ни причинят подуване, газове, болка или тежест, ускорено сърцебиене, умора или сънливост, главоболие, загуба на концентрация. Как проследявам дали аз имам симптоми след всяка определена храна? Записвам се симптомите около час и нещо, два след като направя определено хранене. Но вие, ако имате някакви негативни симптоми, така или иначе вие ще ги изпитате. Давам ви един пример с телешко плюс зеленчуци. Нямам подуване, нямам газове, нямам болка или тежест, нямам ускорено сърцебиене, нямам мора и сънливост, нямам главоболие, нямам загуба на концентрация. Какво означава? Телешкото с зеленчуците е една от храните, които тялото ми усвоява най-добре. Винаги, когато се чувствам подут, аз мога да хапвам телешко с зеленчуци, защото знам, че тази храна няма да ми причини симптоми или няма да ги влоши. Какъв експеримент си направих с оризов гриз и овесени ядки? Направих и двете хранения с по 50 грама ориз и 50 грама овес. Но, какво направих преди това? Изядох на закуска в първото хранене, имах телешко с зеленчуци, защото знаех, че от тази храна аз няма да получа никакво подуване и никакви симптоми и ще имам много добра лекота на стомаха. В второто хранене, което беше след около 3,5-4 часа, направих си експеримент да добавя първо 50 грама гриз. Тоест, второто хранене беше телешко плюс зеленчуци плюс 50 грама гриз. Какво установих? Нямам подуване, нямам газове, нямам болка, нямам ускорено сърцебиене, нямам умора и сънливост, нямам главоболие, нямам загуба на концентрация. Какво означава това? Гризът е една от храните, които действа най-добре за мен. Какво разбрах за овеса? Дори да е една от най-здравословните храни, дори да има разтворими фибри, които са подходящи при запек, е храна, която ми действа добре. Как установих, че овесът не ми влияе толкова добре? Направих същия тест. Направих си телешко плюс зеленчуци на закуска, след около 3,5-4 часа на обяд, повторих телешко плюс зеленчуци и 50 грама овес. С овеса нямах подуване, нямах газове, нямах болка и тежест, но имах ужасно ускорено сърцебиене. Това мислех, че от кафето. Не бях пил кафе няколко месеца, но през това време не бях спирал да ям овес. И установих, че идва оттам. Имах умора и сънливост, имах главоболие, имах загуба на концентрация. Спрях овесът за няколко дни и симптомите просто изчезнаха. И колкото и да е здравословна храната, аз си казах, аз повече овес няма да ям. Дори не ми се иска да го върна обратно, за да тествам отново, просто защото тези симптоми наистина са ужасни. Направих си същи експерименти с прясното мляко. От него имам подуване, газове, болка, нямам ускорено сърцебиене, имам умора и сънливост, нямам главоболие, имам загуба на концентрация. Надявам се тази таблица да ви е харесала. Опитайте се да я копирате, запишете се, използвайте я и ми пишете долу в коментарите коя храна ви дразни най-много.